На базара жителите на Разград могат да открият на изгодни цени модни облекла и обувки за възрастни и деца, играчки и други подходящи за подаръци стоки. Посетителите имат възможност да хапнат и от казанлъшките понички, които се продават на 4 пункта. Непосредствено до символа на Разград, Момина чешма, е разположен пазарът за елхи. Пазарът ще работи до 31 декември.